вечер, България! Започва шоуто «Последният печели». Настройте се за едночасов маратон с разнообразни въпроси и много положителни емоции. Ако желаете да станете част от шоуто, кандидатствайте през страницата на Българската национална телевизия, попълнете анкетната карта и сте на крачка от това да се видим очи в очи. Време е за първият въпрос към вас, скъпи зрители. На какъв инструмент свири известният наш музикант Васко Василев? Хайде да играем «Последния печели». Правото първи да влезе в студиото, разбира се, получава нашия действащ шампион, който успя в предишния епизод да отстрани 18-кратния шампион Атанас Атанасов. Сибин Майноловски! Здравей, Сибин! Здравейте, господин. Аз се видя отново в студиото на «Последния печели». Аз също. Как си? Малко по-спокоен след... Да видим кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Бисер Тотев. Здравей, Бисер, добре дошъл в студиото на «Последния печели». На мен също. Аплодисменти и за следващия опонент в днешния епизод. Неговото име е Георги Домощиев. Здравей, Жоро, добре дошъл в студиото на «Последния печели». Аплодисменти и за последния опонент в този епизод. Неговото име е Михаил Главчев! Здравей, Мишо, добре дошъл в студиото на «Последния печели». Добре вечер. Биси, да започнем с теб. Каква е твоята история? Казвам се Бисер Тотев, от София съм, 53. И месец. Да. С какво се занимаваш? Първо да кажа, че си имам жена, имам браво. Си две прекрасни дъщери. Три пъти браво. Вече имам и един внук. Е, това вече малък. Е супер, браво! Как се казва? Марко. Бисос, какво се занимава в свободното си време? В свободното си време правя всичко, което може да се определи като хубаво. Нали? Хубави разходки, хубави ангажименти. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Бисере, и да се срещнем в трети кръг. Да. Жорка, каква е твоята история, приятел? Здравейте, аз също съм от София, на 34 години, щастливо женен също, с едно прекрасно момче на 8 години. Занимавам се с търговия на медицински консумативи и реактиви. Жоро, и на теб пожелавам успешна и забавна игра, приятели, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Мишо, какво би искал да знаем за теб? В резюме бих казал, освен че се казва Михаил, икономист съм по образование, имам също така магистратура и национална сигурност, в момента следвам и право в Софийския университет, имам прекрасна дъщеря на 10 години и мога да кажа, това, което ме доведе в предаването, за мен е наистина страхотно предаване. На времето така минута е много, гледах много. И има така кръгове, които много ми напомнят така сантиментално, нали, на това предаване. По-ласкани сме определено. Аплодисменти за целия екип на «Последния печели». Благодаря ти, Мишо. И на теб пожелавам, приятелю, успешна, забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Сибин е нашият действащ шампион. Мога да допълня само, че Сибин си спечели правото да играе в този епизод, след като отстрани 18-кратния шампион Наско Танасов. Сибине, какво според теб трябва да знаят за твоята история днешните участници? Ами, освен, че съм раждан в Стара Загора, че съм живял в Велико Търново и в Русе и 15 години вече в София. Ах, че все в красиви градове, бе, Сибине, как ги избра? Само Варна ми липсва в списъка, но... И тя ще дойде. Има време, да. Преводач съм, предимно на трилъри, хорари и такива неща. И като, нали, в свободно си време ги пиша от време на време. Писател съм. Сабине, и на теб пожелавам успешна и забавна игра, приятелю, и да се срещнем в трети кръг. По нашите правила, скъпи играчи, знаете, че правото да стартира днешния епизод ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на любимите ни зрители. А днес този въпрос звучи така. На какъв инструмент свири известният наш музикант Васко Василев, Мишо? Цигулка, разбира се. Цигулка, разбира се. И ти получаваш правото да стартираш днешния епизод. Верен отговор. Мишо, преди да направиш обаче твоят избор, приятелю, какво трябва да направим? Отваряме широко вратите и посрещаме кой? Сферите на познание. Кукуриго! 100! Неделя
и Вили. Мишо, какъв е твоят избор за старт на днешния първи кръг? Така да развеселиме малко с едно кукуриго за 10 точки. С най-голямо удоволствие. Ето и въпроса за 10 точки в сфера кукуриго. Коя е горната граница на килограмите в професионалния бокс на категория петел? Мишо. На категория петел горната граница 54 кг. Професионалния бокс. Да. Съжалявам, Мише, грешен отговор, втори, трети, четвърти шанс. Сибин. 65. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Бисери, Жоро. Коя е горната граница на килограмите в професионалния бокс на петел? Жоро. 87. Къв петел, шетър, 87 кг, Жорка. Бисери, всичко е втори. Така, предполагам 60 кг. 60. Ами, грешно предположение. Най-близо беше Мишо. Защо? Верният отговор е 53.5. 53 кг и половина е горната граница на професионалните боксьори категория петел. Тук ще направя веднага едно уточнение, че в олимпийския аматьорски бокс категория петел е с тегло до 56 кг. Мише, следващ избор. Хайде, едно 100 за 10. Едно 100? Добре, почваш десетките подред. Добре, хубава тактика. Ето го и въпросът за 10 в сфера 100. Абревиатурата на коя световна организация на български образува думата 100? Сибине. Световна търговска организация. Световна търговска организация. Ми да, тя е. 10 точки в червената банка. Верен отговор. Сибин, следващ избор. Сфери за колко точки? Кукури го за 40. Хареса ви тая сфера. Ето го е въпрос за 40 точки. Няма да ви карам да кукуриете. Въпросът звучи така. При пътуването до кои острови през 1521 година, хроникьора на Магелан за първи път документира бой с петли? Писаре? До Сандичевите острови. Не мога да призная отговора ти за верен, Писаре. Грешен отговор, вторите и четвърти шанс. Мишо. Карибските острови. Карибските острови е втори грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Жоро и Сибин. Добре, ще прибирате я 40 точки. Верният отговор е... Филипините! Сибин, следващи избори за колко точки? Да пробваме неделя за 40. Неделя за 40? Добре, втората 40-ка. Ето го и въпрос. На кой остров има нос, кръстен на Баба Неделя? Къде се намира този остров? Интересно. Добре, искате да ми подарите още 40 точки? Много ви благодаря. Моята банка е необятна, а името на този остров е Антарктика, остров Ливингстън. Отново всичко е в ръцете на Сибин. Да пробваме 100 за 40. Пробваме 100 за 40. Ми добре. Ето го и следващия въпрос за 40 точки в сфера 100. Кой химичен елемент от периодичната таблица на Менделеев е с атомен номер 100. Хайде да видим сега. Кой е пропуснал уроците по химия? Жоро? Да кажем водород. Водород с номер 100. Да кажем грешно предположение. Втори, трети, четвърти шанс. Бисер, Мишо и Сибин. Мишо. Абсолютно така, че си го научкам. Разходи си с Менделеевата таблица. Да заложиме на магнези. Залагаш на магнези. Еми и той не е с атомен номер 100. Бисо и Сибин. Трети, четвърти шанс. Бисер. Да пробваме с едно злато. Не е и злато. Добре, Сибин, имаш ли решение на това въпрос? Някой след урана, обаче, кой точно? Хареса ми логиката ти. Някой е. Някой е, да, но... Така, прибирам тези 40 точки, а името на този елемент е... Ферми. Сибин, отново всичко е в твоя ръце. Айде и последната 40-ка да я видим. Добре. Вили. Айде да видим и тази 40-ка. Добре, интересна стратегия имаш на играта. Окей, харесвам. 40 сфера Вили. Първата опера на кой италиански композитор е Вили си. В превод Самодивите. Мишо? Джузепе Верди.
прекрасен композитор, но той не е написал Вили си. Грешен отговор, втори, трети, четвърти шанс. Жоро. Вивалди. Още по-прекрасен композитор, но и той не е автор на Вили си. Трети, четвърти шанс. Бисер и Сибин. Бисере. Паганини. Паганини да е писал опери, Бисере, не знам. Трети грешен отговор. Сивин. Стрелба в тъмното Доницети. Какво да ти донеса? Не, и Доницети, Сивине. 40 точки отиват отново в моята банка. Името на този прекрасен композитор е Джакомо Пучини. Сибин, продължаваме нататък. Следващ избор. Неделя за 20. Неделя за 20. Ето го и въпрос. Заради съхраняването на мощите на кой канонизиран сръбски крал през 15 век, катедралният храм на Софийската света митрополия, Света Неделя, е наричана Свети крал. Заради мощите на кой сръбски канонизиран крал? Добре, ще вземе и тези 20 точки, въпреки че не взимам по толкова малко. Ако ще ми давате, давайте по повече. Всъщност те 40-ките свършиха. А верният отговор е крал Стефан Милутин. Продължаваме нататък. Сибине, отново всичко е в твоя ръце. Колко въпроса минаха вече? 7 на брой, а има само едни записани 10 точки в вашите банки. Момчета? Сложни въпроси днес. Давай нататък. Следващ избор. 100 за 20. 100 за 20. За 20. Хайде да го видим този въпрос. За 20 точки в сфера 100. На коя дата се пада стотният ден на годината, когато не е високосна? Мишо. Ако правилно съм разбрал въпроса, трябва да е на 29-то число. Февруари, 29 февруари. 29 февруари? А 28-то. Да. Февруари? Когато не е високосна. Когато не е високосна. Мя да ги сметнем. Станаха 59 дена. Да. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Жоро. 10 април. Добре ли ги сметна? Да. Верен отговор, 10 април. И Жоро се записа в играта. 20 точки. Да. Това е стотния ден от началото на годината, когато тя не е високосна. Жоро, всичко е в твоя ръце. Следващ избор. Нека да затворим сферата 100 за 5 точки. Затваряме тая сфера. Виждам, че ви мъчи. Ето го и въпроса за 5 точки. Как се нарича човек? Доживял до 100 и повече години, Бисо. Столетник. Най-накрая Бисо се записа в играта с 5 точки. Верен отговор. Бисо, продължаваме нататък. Следващ избор. Вили за 5. Вили за 5. Е, сега е време вече Мишо се запише. Как се казва дългогодишният диригент на биг бенда на Българското национално радио Сибине? Велика Засян, разбира се. Велика Засян, 5 точки в червената банка. Ето го въпроса до край. Как се казва дългогодишният диригент на биг бенда на Българското национално радио, който поема поста през 1965 година? Вили, Арам, Казасян. И така, Сибине, следващ избор. Вили за 20. Вили за 20. Добре, ето го и въпроса. Вили за 20 точки. Какъв е псевдонима на германския канцлер Херберт Ернст? Сибири. Вилхелм Завоевателя? И не е той. Ако беше чул въпроса до край, може би щеше да бидеш верен отговор. Ето го и въпроса за втори, трети, четвърти шанс. Какъв е псевдонима на германския канцлер Херберт Ернст Карл Франк, чиято политика довежда до смекчаването на отношенията между източния и западния блок. 20 точки в моята банка. Става дума, мили мои, за Вили Брандт. И той получава това име през 1933 година, когато е в Норвегия с задача от Социал-демократическата партия да организира нелегален комитет. Сибине, следващата сфера е за колко точки? Хайде последната двайсетица да замине. Хайде да отворим и последната двайсетичка. В коя сфера? Кукуриго. Кукуриго! Ето го и въпрос.
за постижение в кое изкуство се присъжда китайската награда Златен петел? Мишо? Хайде да опитаме с оригами. Китайско изкуство, оригами. Мише. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. За постижение в кое изкуство се присъжда китайската награда Златен петел? Жоре. Изобразително изкуство. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Сибин и Бисер. Сибине. Стрелба на тъмното кино. Де тъмно, де тъмно. Колко де тъмно? Кът за 20 точки. Кът за 20 точки. Ми не е тъмно. Това е верният отговор. 20 точки от Червената банка. Верният отговор в филмовото изкуство, в киното. Сибин, продължаваме нататък. Две десятки. Да затворим Вили. Затваряме Вили? Да. Ето го е въпросът за 10 точки. Каква е фамилията на прочутият наш театрален и филмов режисьор, роден през 1924 година? Мишо. Абсолютно по някаква логика, не знам дали е правилна, българска Вилев. Вили Вилев, така ли? Да. Ами грешка не е тази фамилия, Мишо. Втори, трети, четвърти шанс. Писър, Жоро и Сибин. Взимам тия 10 точки, за да ви припомня, че фамилията на този наш голям театрален и филмов режисьор е Вили Цанков. Сибине, продължаваме нататък. Има една сфера за затваряне и два въпроса в неделя. Неделя да е, за 10. Хай и последната десятка да отворим. Ето го и въпрос. Сфера неделя. Какво е рожденото име на Свети Великомъченица неделя, която християнската църква почита на 7 юли? Мишо? Бърках с датите. Ще я кажа за Света Марина, но тя е на 17 юли, така че... Добре, изключвам твоята банка. Да. Даваме шанс втори, трети и четвърти на Бисер, Жоро и Сибин. Взимам 10 точки, за да получите отговор. А нейното име е Кириакия. Света Мъченица неделя Кириакия. Сибине, останаха две сфери за затваряне. Да затворим Кокориго. Добре, затваряме Кокоригото. Ето го и въпроса за 5 точки. На коя дата по стар стил се отбелязва Петлюв ден? Сибине? 1 февруари. 1 февруари? Не знам каква е логиката ти, но отговорът ти е грешен. Втори, трети, четвърти шанс. Мишо? Аз се срещам за 2 февруари. Аз се срещам за 5 точки. Най-накрая в жълтата банка. Верен отговор. Наричан още Зимна Богородица или Вълча Богородица. Да видим какво се случва в края на първи кръг в днешния епизод. Начало е нашия действащ шампион Сибин с 35 точки в неговата банка, следван от Жоро на второ място с 20 в неговата банка. Трето място си делят Бисер и Михаил с по 5 точки. Едни 5 още са в играта. Ако Мишо ги вземе, праща Бисо вкъщи. Ако Бисо ги вземе, праща Мишо вкъщи. Но ако ги вземе някой от другите играчи, ще гледам дуспи. Най-любимият момент в последния печели. Но къде ще отидат тези 5 точки, ще разберем веднага след рекламите. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите. Едни 5 точки в сфера неделя останаха за взимане. Да видим кой ще си ги прибере. Дали Мишо или Бисер ще прави компания на Сибин и Жоро във втори кръг? Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. В коя административна област се намира град Неделино, Мишо? Град Неделино... Област? Смолен. Залагаш на Смолен? Да. 5 точки в жълтата банка и Мишо прескочи бариерата. Верен отговор. Браво. Последния момент. Ето го въпросът до край. В коя административна област се намира град Неделино, разположен в близост до Златоград? Май, не само силата, но и късмета са с теб днес. Мисо, само 5 точки, приятелю, останаха в твоята банка в първи кръг. Къде си изгуби? Малко така напрежение, бързи реакции от опонентите, но
Всичко е наред. Какво отнасяш къщи? Прекрасно усещане. Друго е да усетиш атмосферата на студиото, на предаването, контакта с водещия. Незабравимо преживяване. Аз ти благодаря, че беше при нас. Ти беше част от нашата фамилия. И аз ви благодаря. Радвай се на живота и продължавай да правиш красоти, Бисере. Благодаря ти, че беше при нас. Благодаря. Съвсем различно е човек да дойде тук, да усети въздуха и да си отиде с едни прекрасни чувства. Сибин, Жоро, Мишо, добре дошли във втори кръг на Последния печели. По нашите правила, правото да стартира играта получава играча с най-висок резултат. Всичко е в ръцете на нашия действащ шампион Сибин. И всичките въпроси във втори кръг, както знаете, вие ще получите на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Преди Сибин да направи своят избор, обаче я да видим сферите на познание за втори кръг. Фолклорни ансамбли, кино, президенти и музика от 2000-та. И така, Сибин, как стартираме втори кръг? Музика от 2000-те за 50. Добър избор. Златната среда. Я да видим какво ще ти предложи компютъра като видео за тия 50 точки. Всичко в един ден и сте да разбере за мен. Колко ли трябва да знае, аз не съм това. Може би там и тогава друга съм била. Мишо, пръв реагира, слушам това отговор. Ако това ще е достатъчно, прекрасната Тони с Мисли за мен както преди. Достатъчно ми е да получиш 50 точки, защото въпросът звучи така. Коя певица видяхте в откъс? Верен отговор – Тони! Която започва своята кариера в края на 90-те години. Да, две от най-големите хитови песни са «Всичко било на сън» и «Както преди». Мишо, следващ избор. Ако така към политика дотидаме, президенти за 50. Добре, ето го и следващия въпрос за 50 точки. Пенсилвания е традиционно демократически щат, индустриален щат, либерален щат и снощи изборите бяха абсолютна изненада за всички ни. Пенсилвания също така е щат, където не се гласува, предварително се гласува. Няма ранен вот, а се гласува в самия ден. Така че всъщност и самите гласове дойдоха много по-късно и затова изненадата беше толкова голяма. Ето го е въпроса. Мишо, не му трябва въпрос. Слушам те. Ще опитаме с победата на Доналд Тръмп в Съединените американски щати, представител на републиканците. Сега обаче... Ако въпрос е в кой щат мой донесъл победата, не мога да кажа. Ами, ще изключа твоята банка, Мишо. Втори, трети шанс. Кого победи Доналд Тръмп на изборите за президент на САЩ през 2016 година? Сибине. Хилари Клинтон. Хилари Клинтон. Току-що ти донесе 50 точки. Верен отговор. Изборите се провеждат на 8 ноември 2016 година и... Доналд Тръмп ги печели с 304 електорални гласа срещу 227 за Хилари Клинтон. Верен отговор. Хилари Клинтон. Сибине, твое е правото за следващия избор. Музика от 2000-те за 80. Хайде да послушаме малко музика за 80 точки. Мишо отново реагира без въпрос. Слушам те.
Олим Павлов, група Кафе. Това е тяхната песен, която представиха на Евровизия. А това е един начин, по който можеш да покажеш колко лесно можеш да дръпнеш 80 точки в твоята банка. Защото отговорът ти е верен. Въпросът звучи така. Коя група представи България на конкурса Евровизия през 2005 година? Верен отговор, група Кафе. На Евровизия 2005 година в Киев тя представи България с песента Лорейн. И за съжаление завърши на 19-то място. Така, Мишо, следващ избор. Нека изберем сфера кино за 50 точки. Хайде да видим следващата 50-ка. В отказ се видяхте един от големите ни режисьори, който се изявява като актьор. Въпросът е, кой е той? Този филм е от 1964 година. Неговото име е Невероятна история. Кой е този режисьор, който се изявява като актьор? Да, ще вземате 50 точки. За да ви кажа името на този велик, голям български режисьор. Скъпи приятели, това беше Рангел Вълчанов. Следващата сфера за колко точки? Президенти 30. Продължаваме с президентите. Добре, ето го и въпроса за 30 точки. От жив е той, жив е, да стигнем до Радка Пиратка. Вие сте били два пъти замминистър и един път министър на културата. Второ, държите ли себе си отговорен за хвърлянето на партийния си билет в най-тежката доба на БСП 91 година, работата с Митко Попов, с Желю Митев Желев, след това в ГОР с Сашо Томов и обратно в партията майка да бозаете от партията за крилница? Мишо, какъв е твой отговор? Ако това ще е достатъчно, покойният вече Жорж Ганчев. За 30 точки е напълно достатъчно, защото въпросът звучи така. Как се казва кандидат-президентът на изборите през 1996 година, когато видяхте във видеоматериал? Верен отговор – Жорж Ганчев. 30 точки – жълтата банка. Мишо, продължаваме нататък. Следващ избор. Хайде да ги затворим тия президенти за 80. Нека да затворим само сферата. Ето го и видеото за 80 точки. Германия с нетърпение очаква укрепването на нашето сътрудничество в този контекст. Всички сме изправени пред едни и същи големи предизвикателства. Да се насърчи икономическото възстановяване след COVID-19, да се ускори зелена дигитална трансформация и да обединим усилията си да поддържаме международния ред, основан на правила. Ето го и въпрос. Видяхте отказ от пресконференция на германския президент. Какво е името на този президент? Той полага клетва на 22 март 2017 година. А на 13 февруари 2022 е преизбран на този пост. Взимам тези 80 точки и ви казвам неговото име. Франк Валтер Штайнмайер. Име, което чувате редовно в новинарските емисии по света и у нас. Мишо, продължаваме нататък. Следващ избор. Следващ избор някъде е кино за 30. Добре, ето го въпроса за 30 точки в сфера кино. Свободата! В кой персонаж се превъплащава великият Константин Кесимов в отказа от Подигото, който видяхте? Добре, 30 точки не бях взимал до сега, но ще ги взема и тях. Налага се.
А верният отговор е, не ви ли направи впечатление нещо в видеото? Ставаше дума за Колчо Слепеца, скъпи мой. Твоят избор за следваща сфера и за колко точки? Затвориме киното за 80. Затваряме и тази сфера, ето го и видеото, за 80 точки. Край на рождените дни, устройвани от вас. Край на тортите с вещички. На снимките. На гостите. Стефане, какво говори той? Да отложим този разговор за друг ден. Майка ти е скапана! Край на скапването от умора. Само че искам да ви обърна внимание. Мама не е уморена от мен, а от вашите гости. Кой е този филм? 80 точки в моята банка, защото името на този филм е Звън на кристал. То от 1985 година и в отказ се видяхте Никола Анастасов, Маргарита Пъкливанова и младият Иван Урумов, който събираше чашите, вилиците и лъжиците по пода. Така, Мишо, продължаваме нататък. Не затворяме музиката за 2000-те. За 30 оставяме точки. Затваряме и тази сфера. Ето го е просто за 30 точки в музика от 2000-те. Мишо отново е на ход. Моите дълбоки почитания за покойния Дими от група Сленг, съпруг на Ива Екимова, баща на Дара Екимова. Верен отговор. Сленг. Това ми беше достатъчно. 30 точки в жълтата банка. Въпросът звучи така. Коя група изпълнява песента Мой свят? Група Сленг. Верен отговор. Затворихме три сфери, имена на докосната. Еми да стартираме по пътя на колегата шампион до мене, 80-ка на фолклорни ансамбли. Апропо, Сибине, Жоро, къде сте? Сега е момент. Ето го и видеото за 80 в сфера фолклорни ансамбли. Жорка, браво, браво, ти се престраши. Слушам те, какъв е твой отговор? Фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Ау! Грешен отговор, Жорка. Вторият е ти шанс, ето го е въпрос. От кой град е неврокопският ансамбъл за народни песни и танци Сибине? Гоце Делчев. Гоце Делчев. 80 точки в червената шампионска банка. Въпросът до края звучи така. От кой град е неврокопският ансамбъл за народни песни и танци, който видяхте в видеото? Верен отговор – Гоце Делчев. Ансамбълът е носител на Орден Кирил и Методий, първа степен, и названието – представителен ансамбъл. Сибине, 30 или 50 в същата сфера? 50 да са. Нека да са 50. Ето го и видеото. Мишо, какъв е твоят отговор? Да, много да е правилно. Това е един голям мой приятел, великият Гайдар Петър Янев. Факт. Ма знаеш как ме и аз, че не мога ти дам тия 50 точки? Защото много малко хора могат да познаят точно Петю, но въпросът звучи така, приятелю, за вторите ти шанс. Какво е името на фолклорният ансамбъл, основан през 1960 година в Смолян, Жоро и Сибин? Сибин. Знам, че не е правилно, но
Всъщност да. А само? Трябваше да преборя гайдите, не са 100 определено. Ими не са 100. Не са 100. Жорка, всичко е в твое ръце. Какво е името на фолклорния ансамбъл, основан през 1960 година в Смолян? Нямам идея. Добре, взимам ги те 50 точки. А името на този ансамбъл смоленски, какво друго може да бъде, освен Родопа? Да. Коя е гордостта за този ансамбъл? Само виждаш Петю? Валя Балканска. Космическия глас на Валя Балканска, разбира се. Аплодисменти за този прекрасен ансамбъл и неговите артисти. И така, да видим какво се случва в края на втори кръг в днешният епизод. Мишо е начало с 200 точки в неговата банка. Нашия дейв за шампион Сибин е с 165. Жорка, само 20 точици в твоята банка за два кръга. Или 30 още са в играта. Но дори да попаднат в твоята банка, просто ще си тръгнеш с по-висок резултат. Но къде ще отидат тези 30 точки, ще стане ясно веднага след рекламите. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Дами и господа, преди рекламите останаха и 30 точки в сфера фолклорни ансамбли. Да видим дали Жорката ще си тръгне с малко по-голям сбор или Сабин ще доближи Михаил. Моля, видео. Мишо е реагирал без въпрос. Какъв е твой отговор, Миши? 100 каба гайди. 100 каба гайди. Налага се да изслуша твоята банка, Миши. Грешен отговор. И задавам въпрос за втори, трети шанс. Жор. Ансамбъл българи. Това е верният отговор и 30 точки влизат в банката на Жоро. Ето го въпрос. Кой е фолклорният ансамбъл, основан от Христо Димитров? Един от най-големите частни ансамбли в България. Верен отговор, ансамбъл българи. Аплодисменти за тях. А Жорка, Мишо и Сабин продължават в трети кръг. А ти към гримьорната. Каква оценка даваш на играта си днес? Винаги може по-добре. Така е. Факт. Напрежението определено си изиграва лошо шега, но в същото време и опонентите ми бяха по-бързи и по-знаещи. Изпращаме те с много аплодисменти и ти благодаря, че беше при нас. Определено препоръчвам предаването на всички мои приятели познати и на непознати, които се двумат и се чудят все още дали да се запишат. Така че попълнете анкетата, запишете се, елате, забавлявайте се и научете много нови неща. Мишо, Сабин, добре дошли в трети кръг на днешното издание на Последния печел. Мишо, не ти ли се струва, че това беше тактика на нашия действащ шампион Сибин да изостане малко в резултата втори кръг, за да има правото сега в трети кръг той да избира сферите, както за себе си, така и за теб? Не знам, той си знае със сигурност. Бих казал единствено, че каквото и да избрал, аз уважавам неговото решение. Такива са правилата. Разбира се. Ето ги нашите сфери на познание в трети кръг. Приятел или враг? Думи, започващи с фа. 6. Бон, треви и полета, и кол и въже. И така, Сибине, какво избираш за себе си и какво би дал на Мишо? Ако си припомня предното състезание, очевидно думи, започващи с нещо, ми носят късмет. А, добре. Така че ще избера думи, започващи с фа за мен. Чудесно. Какво даваш на Мишо? И тъй като бон, честно казано, нищо не ми говори, нямам представа какво се крие за тази сфера, ще му я дам на него. Да играем. Да видим обаче колко верни отговора ще ни даде Сибин в сфера думи, започващи с фа. Твоята първа минутка в днешния трети кръг започва сега. Човек, който прави фокуси, магиосник. Факир. Правилен отговор. Полза, облага, изгода. Файда. Правилен отговор. Фактическа страна на разказа, основата на сюжета фабула. В художествено произведение. Фабула. Фабула, верен отговор. Комичен Шекспиров герой, спътник. Фалстаф.
Верен отговор. Оптическа измама, вид мираж. Фата Моргана. Правилен отговор. Друга дума за привидение, призрак. Фантом. Правилен отговор. Човек способен на крайности заради убежденията си. Фанатик. Правилен отговор. Американски изпълнител, известен с песента Happy. Фарел Уилямс. Правилен отговор. Известен бижутер, превръщал яйца в произведение на изкуството. Фаберже. Фаберже. Верен отговор. Един от най-великите италиански кастратни оперни певци, роден през 705 година. Фаринели. Правилен отговор. 10 от 10. Вау, каква игра! И то 10 секунди преди изтичането на твоята минутка. Така, да видим какъв ще е ретура на Мишо в сфера Бон. И така, Мишка, готов? Готов. Сега сме аз и минутката. Твоята първа минутка в днешния трети кръг започва. Сега, наша детска вокална група, създадена 95-та година. Верен отговор. Велик германски композитор, представител на Виенската школа, роден в Бон. Пас. Каква е паричната стойност на един бон? Пас. На коя група е вокалист Бон Скот? Юто. Грешка. ICDC. С какъв израз си пожелаваме добър апетит на френски? Бон апети. Правилен отговор. Как още наричаме фискалния бон? Касова бележка. Правилен отговор. На бреговете на коя река се намира немския град Бон? Пас. В коя държава е разпространена религията Бон? Пас. На коя група е дългогодишен гитарист Ричи Самбора? Black Sabbath. Грешка. На Бон Джови. Вид държавни ценни книжа с краткосрочен падеж, които носят фискална доходност. Твоята минутка приключи. А този отговор е съкровищен Бон. Ето ги и четирите паса, които ти е при Сибин. Готов ли си? Гледам, че се кефеше през цялото време на тези въпроси, които Мишо не можа да отговори. Да видим на музикални, ти как се справиш сега. На музикални. Велик германски композитор, представител на Виенската школа, роден в Бон. Що ме Виенската? Нарича се... Штраус? Не, нарича се Бетховен. Каква е паричната стойност на един бон? 1000 лева. Ми 1000 лева, разбира се! 10 точки в твоята банка. На бреговете на коя река се намира немския град Бон? Елба. Грешка. На Рейн. И последния последен въпрос. В коя държава е разпространена религията Бон? Нямам представа. В най-високата държава. Тибет. Тибет. Сега обаче нещата станаха интересни. Мишо ще избира вторите сфери. За мен нека да бъде приятел или враг. За колегата до мен треви и полета. Треви и полета. Браво. Пращаш Сибин на къра. Да видим обаче кой е приятел и кой е враг за Мишо. Твоята втора минутка започва сега. Довършете. С такива приятели не ми трябват... Врагове. Правилен отговор. Довършете. Врагът на моя враг е... И мой приятел. Правилен отговор. Филма Враг номер едно разказва за издирването на лидера на Ал-Кайда. Кой? Осама Бен Ладен. Правилен отговор. Американска рок-банда в превод Ярост срещу машината. Пас. Под вечното дерби в българския футбол журналистите визират ЦСКА срещу... Левски. Правилен отговор. Как се наричат гризачи и насекоми, застрашаващи реколтата? Пас. Взаимно изгодно съжителстване на два организма от различен вид. Сквартиранти. Два организма. Два организма. Грешен отговор. Симбиоза ми ще се нарича. Как се нарича неволна атака срещу съюзническите войски? Война. Война в последната секунда даде грешен отговор. Нарича се приятелски огън. Девети въпрос от твоята сфера. Враговете през Първата световна война са Централните сили и Антантата, съглашението. Кой е най-добрият приятел на Чебурашка? Крокодила. Крокодила Гена, разбира се. Два пасовни въпроса отиват при Сибин. Готов? Да. Американска рок-банда в превод Ярост срещу машината. Rage Against the Machine. 10 точки обратно в твоята банка. Как се наричат гризачите, насекомите, вредители, застрашаващи реколтата? Вредители. Вредители, още 10 точки в твоята банка. Да видим сега какво се случва на къра. Треви и полета.
И така, си бин готов? Твоята втора минутка в днешния трети кръг започва. Сега, ливада или поляна, където добитъка си изкарва да пасе? Пасеща. Правилен отговор. За добив на какво се използва слоуската трева? Пас. В коя административна област се намира град Полски Тръмбеш? Велико Търново, разбира. Правилен отговор. Четвъртито парче поникнала трева за покриване на площи. Чим. Правилен отговор. Група пестициди за унищожаване на тревисти плевели? Хербициди. Правилен отговор. Кой е автор на разказа на Игликина поляна? Пас. Цветен тичинков прашец, който предизвиква алергична реакция? Полен. Правилен отговор. В коя държава тече река Велика Морава? Чехия? Грешка. Сърбия. Дял от коя наука е теорията на полетата? Физика. Грешка. Математика. Та по-скоро алгебра. Как се нарича изкуството за извайване на фигури от градински храсти? Твоята минутка изтече. Така или иначе не го знаех. А това изкуство се нарича топиария. Имаме два пасовни въпроса. Миша, готов? Ще опитаме. За добив на какво се използва слонската трева? На тор. Грешка. На електроенергия. Това е за биогорива по-скоро. Енергиен добив. Да. И последния пасовен въпрос. Кой е автор на разказа на Игликина поляна? Предполагам, спомня Елин Пелин. И Йордан Йовков е. Как се обърнаха нещата, Мише? 80 на 255 в полза на Сибин преди последния финален спринт. Сега обаче ти отново избираш сфери за теб и за Сибин. Какво взимаш за себе си и какво даваш за Сибин? Една шестица за мен е Никола и въже за колегата. Абсолютно очакван избор. Добре, Мишо, да видим какво има в сферата 6. Твоята последна минутка в днешното предаване започва... Сега, как се нарича правилният многостен със шестени? Шестоъгълник. Грешка. Да. Куп се нарича. Коя е шестата планета в Слънчевата система? Сатурн. Правилен отговор. Кой е шестият елемент в Менделеевата таблица? Пас. Кой е авторът на пиеста «Шест лица търсят автор»? Пас. Под какво друго название е известна играта 66? Пас. Кой изпълнява главната роля в екшена «Шестия ден»? Пас. Коя българска естрадна група изпълнява песента «Шесто чувство»? Остава. Грешка. Трик. Шесто чувство. Три шестици е числото на кой? На дявола. Правилен отговор. Рожденото име на Бейнса Дуно, който предричи идването на шеста раса е? Пас. Колко двойки крака имат насекомите? Три. Правилен отговор. Последната секунда. Каква игра. Сивин, готов? Готов. Имам доста пасовни въпроси. Да, да, аз на някой се зарадвах. Кой е шестият елемент на Менделеевата таблица? Не, на този не знам. Да, казва се въглерод. Кой е авторът на пиеста «Шест лица търсят автор»? Също не знам. Казва се Луиджи Пирандело. Под какво друго название е известна играта 66? Сантасе. Сантасе, 10 точки в твоята банка. Кой изпълнява главната роля в екшена «Шестия ден»? Ти обичаш екшени. Да, «Шестия ден», Брусуилис. Грешка. Арни Шварценегер. Рожденото име на Бейнса Дуно. Петър Дунов. Петър Дунов ти носи още 10 точки. Сибине, готов ли си? Да видим. Да видим какво има в тази сфера. Дали повече кол или повече въже? Твоята последна минутка или може би спринт към втората ти победа, Сибине, започва сега. На коя певица е песента, започваща с «Опитах се да светя като крушка»? Милена Славова. Правилен отговор. Какво е първото име на германския канцлер с фамилия Кол? Хелмут. Правилен отговор. Чуждица за работно място на телефонисти? Кол-център. Правилен отговор. Прозвището на граф Дракула Цепеш идва от румънската дума, означаваща какво? Набивам на кол. Правилен отговор. Как се казва първият човек, прекосил Ниагарското дефиле по опънато въже? Пас. С какво име е по-известен певеца Натаниел Адамс Кол? МС Хамър? Грешка. Нат Кинг Кол. Как се нарича изкуството, при което изделията се изработват чрез плетене на възли? Макраме. Правилен отговор. Как се нарича колът за гръмоотвод? Ко?
кол. Не, ами не, не е само кол. Заземителен кол. Честита победа, Сивине! Ето и останалите два въпроса от твоята сфера. Увивно растение с тънки, дълги стъбла в тропическите гори. Нарича се Лиана. И друго название за въжен мост. Висящ мост. Така, един обаче пасувам въпрос ти е при Мишо. Имаш реален шанс малко да си качиш резултата. Добре? Да опитам. Как се казва първият човек, прекусил Ниагарското дефиле по опънато въже? За съжаление, нямам представа, но е много, много хубав въпрос. Неговото име е Чарлз Блондин или Жан-Франсуа Гравле. Мишо, ти влезе в трети кръг с по-висок резултат. Какво се случи? Първо опонентът до мене, искам да го поздравя, наистина не случайно е и шампион. Усети го в последния кръг. Не знам дали било тактика или не, но прекрасна игра от негова страна. От моя страна, доволен съм от играта си, като за първи път. Предаването е страхотно, наистина пожелавам много-много години на екран. Ами дай Боже. И на всеки бих наистина така пожелал да изпита това чувство. Мише, аз ти благодаря, че беше при нас. А сега, знаеш ли какво следва? Събирай бандата, защото, както не веднъж съм казвал, всеки играч в трети кръг вече е победител. Аплодисменти. Благодаря, благодаря да се връщам. Беше при нас. Мерси. Последния кръг, просто мой опонент започна първи. Избрана много силна за него сфера. 10 от 10 отговори все пак. Това преобърна много играта. По-скоро леко ме стресна. Това мога така да се израза най-точно. Е, Сивине, какво става? Програма Максимум май е преизпълнена. Ами, можеш и по-добре, особено в първите кръгове. Там темите нещо не бяха. Има още един епизод, който те очаква. Следващия, в който ще ми покажеш още на какво си способен. Надявам се, има още доста тайни, които ще разкриваш в това предаване. Дай Боже. А сега е време за празнуване, приятели. Събирай групата и почерпи. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Може да ни гледате и онлайн на страницата на Българската национална телевизия. Пак оттам може да кандидатствате и за участие в шоуто. Ще се радвам да ви посрещна. Останете с БНТ и посетете у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и на прекрасни емоции.